Добър ден, казвам се Пламен Пеев от Бургас, на 24 години. Носил очила от около 7 години, не постоянно, но когато карам и когато трябва да гледам надалеч, в момента виждам без никакви проблеми, наблизо, надалеч, навсякъде. Благодаря много на целия екип, всичко мина бързо и безпроблемно. И това е. Доволен съм като цяло от всичко.